Здравейте, мили хора! Днес с вас ще подготвим постни сърмички. Загрейте около 60 мл олио, ситно нарязан лук, хубаво го запържвам докато умекне. Добавям много добре измит под течаща студена вода 250 грама бял ориз или една чайна чаша. Ще го запържа общо 2-3 минутки и ще добавя 1:1 чаша студена вода. Сега ще го вкусявам с 2 чайни лъжички Маги вълшебен вкус. Сол няма да използвам, защото това е солено. 1 чайна лъжичка чубрица и 1 чайна лъжичка черен пипер. И сега ще го оставя да се приготви на среден огън около 20 минути. Ето така изглежда готовия вид. След като съм извадила зелето от бидона, измивам го под течаща студена вода, за да не стане солено. Лист по лист. Махам твърдото от средата и големите ги режа на 2. В малка касерола ще загрея олио и 2 лъжички червен пипер. Само да внимаваме да не го изгорим. Сега накрая добавям 1 чайна чаша зелева чорба, може и нормална вода. И отгоре слагам загрятото червен пипер. И ще го печем на 200 градуса с горен долен реотан. Аз общо час и 20 минути. Може да добавите още вода, колкото сос ще искате, толкова. И това е готовия вид. Ако сте гледали видеото до края, моля абонирайте се за канал и дайте палец нагоре.